Здравейте на всички, аз съм Хънтър и добре дошли в 138 епизод от поредицата на Pathfinder Wrath of the Righteous. Продължаваме с нашата кампания, която е изключително дълга. Отново се завърнахме в Дрезен, най-накрая. Сега тук, преди да продължим обаче с освобождаването на града, да видим какво можем да съберем като ресурси. Някакви неща, тук е. Така, нямаме крузейдери тук. Това нещо ще го вземем след малко, след като рестнем. Но тук даже има неща готови за рест. Супер. Тук обаче да не излезаме автоматично. Не, добре. Само да гледаме навсякъде. Имаме още малко ресурс. Този Cold Iron. Дали ще мога да построим поредния артефакт? Така. Правиме рест. Тук са нещата за рест. The supplies here are sufficient for a short rest. Would you like to rest now? Short rest. Аз бих искал да направим един голям long rest. Така че ще направим тук един кемп. Така. Сега... Тук имаме достатъчно ресурси за това нещо. Моята любима Demon Slayer супа. Трябват ни Crystallized Demonic Rage. Това трябва да си го намерим, защото тази супа е най-яката. Demon Slayerската. Супа е просто върха. Acorn Pie. 4 bonus concentration. Additional increases DC of saving throws. Against all spells. Това е антиспел храничка. Тази пък ни помага на нашите магии. Skullberry Pie. Fast Healing. Blazing. Тук имаме най-много Skullberry, така че ще бъде това нещо, което ни дава AC. Нека поне да имаме възможност да се пазим. Въпреки че можеше да пробваме. But I'm tormented by thoughts of how I would have broken you, how I would have destroyed you and mocked your goodness. I feel like I've wronged you. I know. The old Arushale would have done those things. But you are a different person. I can see that. I trust you. Добре. Какво? Какво? Ние май прецакахме нещо. Talk to Hiller. Venture Captain Hiller has sent on foreboding summons. Perhaps the commander should discover the reason for this sooner rather than later. Hiller does not seem like the type of man who would sound the alarm over nothing. Capture all the regions. Така. Тук така. Meet Hiller in the dungeons. Selkind. Targonan Haralais. Мотосейфа не беше с Demon Alchemist. Кое се апдейта така? During the search the commander managed to find diary. Нас не изписа, че той е бил инжърнат. Healer. Was crippled. The last chapter to complete this quest. Captain Hero was crippled in his last clash with the Spin of Nightmares. His fury, however great it may be, won't help his tendons regenerate any quicker. But he has viable information regarding her current whereabouts. He asked the commander to destroy the Spin of Nightmares and save his daughter Lowry. Добре. Така. Това беше от Трест. Сега. Тук трябва да направим някои неща. Първо, трябва да премахнем тези негативни левели. Другия го разкарахме. Няма други, които да имат проблеми. Махнахме му на него негативните левели. Така, мисля, че
Всичко трябва да е точно. Сега. 4 такива резиста. Сега започваме да ги кастваме здраво. Мисля, че ние имаме доста резисти. Бъфнем мембър. И моя човек. Другите може да се каже, че са малко по-далеч, така че няма да е чак толкова задължително да ги бъвкаме тях. И освен това, естествено, трябва да се бъфнем с нормалните масови бъфове. Така. Сега имаме и достатъчно блес, така че един блес ще се направим. И това е за сега. Всъщност е един фир. Резистенс. Така. Сейваме и излизаме в града. За сега това не стига, мисля. Let's go. Може да сложим някой друг. Как се казаха тези магии? Блър може да сложим. Ще направим един блър на Реджио. И един на Сосиано всъщност. Защото другите са по-бронирани и нямат такива проблеми. Така, тук няма нищо интересно. Няма да видим сам. Дали има нещо скрито? Няма. Добре. Тук нашите хора са побъркали някакви лоши. Look, it's the commander. Толкова прави тук. He's back. Now we're sure to hold Dresden. Не бе. Чак. Къде отидахте вие? Стой. Ужас. Сега няма да мога да го нападна това. Как се засилиха тия? Аз обаче имам фарбол, ама дали ще мога да го направя? За жалост няма да мога. Не стигам чак до там. Нищо. Важното е поне нещо така бързичко да го позагинем. Това няма да умре обаче. Мале колко атаки има това. Защо така е всичко тихо някакво? Само не мога аз да разбера. Ще намалим атаките на този големия демон, че той прави много. Той му се каси на сейвинг трола да му се не види. Нищо. Така, повече хоп няма. Айде. Не, предпочитам първо нас да ни нападнат. Няма да направим един дилей. Ето така. Това войник. Директно. Това войник беше директно. Какво пропуснах така, бе? Дадох гадната възможност той да ни рита. Тежко. Добре. Аз па не искам да хъбани в магии за това. Може би да цапнем бабалото с малко Magic Missiles. Така. Guide my hand. Strike as one.
Ей, пак не мога да стигнем до при него. Аз съм смъкнал атаките, трябва да се приближим още малко, значи. Ще направим един кякъл, за да не му свърши дебъфа. Така. Не искам да хъба никакви магии за тия, ако трябва да съм честен. Моля да им направя един фарбол е тук. Чай да не оцеля някой важен, че... Нашия войник тази цели. О! Така. И аз се връща, приятеля. Ей, той па напада веднага другия. Сега бързичко трябва да го убием, защото ще ни убият войник. Айде. Култо. Намерихме някаква интересна броня. Като тия неща ги взимаме всичките всъщност. Какво беше са тази броня? Let armor of greater electricity resistance. Това ни дава 30 electricity resistance light armor. Аз не мисля обаче, че има кой да я носи тази броня. Така че по-скоро я пасуваме за сега. Тук взимаме тия неща всичките. Всъщност това не е Masterwork. Значи взимаме всичко освен него. Така. И тук има някакъв чест. Masterwork. Тъп щит. Добре. Така. Нещо интересно насам. Ние всъщност отсам дойдохме. Аз мога ли да се върна тука? Я чакате малко. Искам да се върнем, защото ние тук се видяхме с Невия. И не успяхме да го гледаме като че ли насам хубаво. Какво се случва в The Graveyard. Така, тук обаче фейлнахме персепшените. И сега тя трябва да го види каквото и да е това тук. Добре. Тайник са no gold. Това беше странно. Тайник с едно голд беше много странно, бих казал. Аз не виждам тук какво се случва. Някакви по покривите са издали багажляците. Така. Къде трябва да отидем ние сега? Тия неща ги знаем. The Prison. Значи преди да се качвам нагоре, продължавам сам. За да отидем да намерим Хилор. What? Wait, what? What the hell? Какво става? Чакай. Нещо стана тук. Кой си ти, бе? Get ready to pay for your sins. I'm Staunton Vane. I have risen from the grave to exact my revenge on everyone who brought me to ruin. Бате, тия се злават. Какво стана с тия хора тук всъщност, където избягаха? Само това не разбрах. Както да е? Undead, а? Ай! А той връща някакъв демидж, а?
Какво стана? Защо нямам ход сега? Ние сме flat-footed. По-скоро ще му смъкна ръцете. Защо не мога да стигна до там, да му се не види? Чакай, нека ако каства някакви неща да сме... Нищо не направих, тъмън мислех. Добре, нищо. Конко може да стигне даже. Бам. Той се опитва да ни връща някакъв демидж. Я да видим какви са му резистите. На какво е имунен. Има резисти Баркскин, 28 спел резистанс, не е много. Dead, Ability Score Damage, Drain. Negative Energy като цяло. Не може да бъде slowed, paralyzed, entangled, immobilized и petrified. Обаче може да бъде стъннат, така ли? Ако може да бъде стъннат, аз имам едно перфектно нещо за него. Cash out. Бам! Обаче го прецакахме мега много. The dead dwarf, still shackled in decaying armor, is written on the ground. I've lost again, but that won't save you. I rose to claim my revenge once, and I will rise again. Why didn't you let me kill her? That monster, she's to blame for all the suffering I've endured. Did you want to exact your revenge on? The dead man answers fervently with a spark of insanity in his voice. Her, the temptress and deceptress who is the reason for all my suffering. Minago is her name, and I have vowed to shed her blood. And on you, my murderer, and on the crusaders who treated me like an animal, on everyone, on the whole world for turning my life into endless agony. Poor soul, you've suffered so much in life that you cannot find peace even in death. Shaking his head sorrowfully, the cleric passes his hand over the holy symbol of his goddess. You've done many wicked things, but even you do not deserve eternal torment. We will help you. How did you come back to life without a necromancer's help? The dead man's voice burns with malice. My hatred raised me from the grave. I was treated unjustly, and I intend to repay everyone who had hand in it. I was an honorable knight, but you, all of you, dragged my name through the mud. You will pay. You will pay dearly for what you've done. It's time to decide your fate. Dead man nods wearily. I have suffered for far too long. Now I stand ready to accept your sentence. Fill the suffering soul of the tormented crusader with light, and give you peace. Go and stand before Pharasma, and may she judge you fairly. So then I'll cleanse you of the corruption that has possessed you. Farewell. Of the great Knight Stanton, you are relieved of your duty. Rest in peace. Добре. Ще му направя това. Fill the suffering soul of the tormented crusader with light. Blinding light bursts out of Stanton's eyes, his mouth and the gaps in his armor. The dead dwarf's terrified howl turns into a deafening roar, the sound of a wildfire. It keeps raising and raising until you feel like your ears might start bleeding. Then all of a sudden everything stops. A plume of smoke rises from the breathless body, and the armor on the ground is covered with black, greasy soot. The charred remains bear no resemblance at all to the brave but unfortunate crusader named Stanton Vane, whose soul, relieved of the burden of sins and errors, is now rushing toward the boneyard to be judged. Known as Purgatory, is a natural plane where the souls of dead mortals from the material plane are judged by the goddess Pharasma. Айде, Станton. Това беше от него. Така, той винаги ни дава някакви интересни артефакти. Сега,
Тук обаче ни направиха strain damage. Аз искам пробвам да го премахна. Първо ще пробваме с... Защото е само -2. Ще пробваме с нещо по-елементарно като магия. Глед, едно стрейнт ли върна само? Брат, стегни се. Много бавно се каства тази магия, която ме дразни всъщност. Така, мисля, че обаче я оправихме най-накрая. Аз искам да й дам Dead Lord. Dead Lord. Така, за всеки случай. Така, тук сме, окей, момент само да спра това нещо, защото ме объркваме, когато гледаме към телата на още Soul Shear. Ама той си със същите артефакти, не? Май ги имаме за втори път вече, реално. Защото Soul Shear беше на Social алебардата, обаче сега ние имаме +5. Обаче вижте, между другото, че тук в информацията пише, че е +3, а не +5. Thundering Glaive confirms critical hit all creatures in 15 foot radius must pass fortitude save or suffer sonic damage, become prone for one round. Аз между другото нещо в последно време не правя много critical хитове. Преди ми се струва, че правихме много повече. Може би няма късмет сега. Тая броня имахме. Вече я имаме отново. Light Armor. Просто няма кой да я ползва. Значи теж да е супер. Wisdom на +2. Някакви неща. Да, за сега няма да ги... Има страшно много артефакти, които трябва да прегледам как да разпределя между нашите герои. Така, тук насам е призана, който искаме да отидем. Аз обаче искам първо тук да видя какво става. Някакви неща. Чувам някакви лоши работи да се случват нататък. Добре, после ще отидем насам. Нека видим първо призана в затвора какво се случва. Аз всъщност мога ли да видя? Нещо не личи да можем да минем насам. Ха! Защо не мога да мина от тук? Към призана. Отсам не можем да минем, това е ясно. Тук нямаше път. Мога да се телепортирам вътре. Въпросът е, искам ли да го правя. Мисля да проверим все пак, като дойдем насам, дали не може да минем някъде от другата страна. Ето тук има много паднали. Обаче няма нещо, което да ни води май към призана. Ооо, Nobles. Момент да сейвнем преди това. Че тук отиваме към друго място. Не, някакси трябва да мога да минем към призана. А от тук отиваме към Half Measure Tavern. Хал горе, където ще нападаме цитаделата вече. Баракс, ние отсам дойдохме. Темпъл е където са нашите хора. Как да минем в... От тук си има светлина, т.е. мога да пробвам да... Мога да се пробвам... Да се телепортирам там. Чакай как минаха нашите направо. Не е хубаво. Добре. Оп, тук имаше някой. След малко ще го видим обаче. Тука. Masterwork. Това е финес, не ни трябва. Добре. Аха, ето го пътя. Сам се минава. Така. Нещо ни лагна за момент. Бързо, бой. Кубус Бъчър. Ела тук, бе. Те са много. Ще ми убият войниците тук са.
Аз мога ли да ги запукаме тия обаче с фаерболи? Мога. Така. Мога ли да се придвижа малко по-напред, само че как да отидем така, че да мога да ги съфардосам повече. Тук. Поне ли си ударих така тежко? Не. Обаче единия направо приключихме. Така. Как с тия бабал? По-напред не ми се ходи. Ще целиме тос. Добре, че има по кой да фърлят тия галсти. Има ли някой, който да мога да чаржна? Не, за жалост. Така, я бийте по някой важен. Някой, който мога да се защитава, деца. Този обаче сега ще направи някаква галс, която няма да ми хареса. Добре, дрейнвам и войниците. Няма проблеми, войниците може. Така. Как ги бива, да? Годините му ни едни. Добре, имаме 6 контрол от фаербола, време е. Така. Така. Право щупихме кокалите на това. Не мога да го стрелям, значи ще убиеме този. Аха, не позна брато. Ма направо разпаднахме. За жалост обаче нашите войници нямат този шанс, ама нищо. Няма да се мъчим сега, да се опитваме да ги спасяваме, тъй като ще ни отнеме много време и много лоудове. Ще се опитаме, нали, просто обаче в продължението на играта. Освен ако не загине някой важен там вече, там ще трябва да се лоудваме. Така, тук чакате да вземе информацията само от това нещо. The body of a fallen crusader who heroically sacrificed his life for glory. Няма да го използваме за сега, защото не се нуждаем от рест. Тук обаче имаме неща за събиране. Така, Masterwork. Добре. Сигурно вече сме медиум, още не сме. Обаче аз ще се възползвам от тази възможност да фърля тия... Може би... Не, няма да ги фърляме още, ще видим в последствие. Мислях да фърля тия 3 хеви брони, които са, защото не ни трябва, ама... Тук войниците... Да. Аз ги събрах този крузейдър, не мога да си говорим с него. Сам няма нищо интересно, значи сейваме и влизаме в затвора. Да видим Хилор, който мисля, че доколкото разбрахме там. Да видим каква ще бъде неговата участ. За жалост не изписа, че е бил ранен, което ме притеснява. Ето го! Healer, the Pathfinder, salutes you, Commander. You've risen from the dead after all. And not a minute too soon. I suppose that means I owe Anivia money now. I've never been so happy to lose a bet in my entire life. Обаче мисля, че са му сменили портретчето. You bet that I wouldn't come back? Why? Where did the prisoners go?
The queen ordered that some be executed and that the ones who weren't rotten to the core be given a second chance. Now they serve the queen at the condemned. The condemned is a military unit made of petty criminals conscripted as disposable soldiers and frontline fodder in the Mendemian Crusades, atoning for their mistakes, so to speak. You bet that I wouldn't come back? Why? Hero looks at you guiltily and shrugs. Truth be told, Commander, I'm a practical man, and I never count on miracles. That doesn't mean I'm not happy to see you. On the contrary, I suppose a miracle you don't expect brings you the most joy, especially if it saves you from certain death. Time to move. Right you are, Commander. It is time for drastic measures. Добре, Хилър го взехме. Сега тук какво мога да вземе? We have found something. But what? Някъде вижда ли се какво? Това ли е? Това е така тия неща. Тук имаше някакъв тайник, си спомням, в затвора. Сигурен ли сте, че това беше, което открихме тук всъщност? Защо не се движат всички? Да не би да е нещо с... Така. Опа, ето че... Стой! Това ни трябваше. Тук щяхме да изпуснем нещо важно. Така, това лък е мастер, което е перфектно, значи трябваше да вземем всичко от тук. Така, да гледаме и отсам тогава. Вижте колко е важно да има персепшн в тази игра, тъй като някои неща се намират само чрез персепшн. А в случая намерихме едно материалче, което ще ни потрябва да си строиме тези специални артефакти, които намираме и само този сторителъра може да строи с тях. А сега ние имахме да построим един демоничен шлем, се спомням. Нямахме достатъчно ресурс за него. Тук имаме войници, значи тук ще има нова битка с демоните. Няма как. Ама защо не ни чакат само... Това не разбирам аз. Бързо, бързо. Някакви тежки неща ги нападат тук обаче. Я има какво има. Аха, инкубуси още. Хубаво. Гледайте сега какво ще направим от тук. Бам. И ще ги цапна всичките сега. И дес. Направих съвсем лек Friendly Fire. Добре, това не беше много год. Как ти да е? Добре. Брутал, добре, хубаво. Така. Не беше добро това, ама виж това е. Сега. Мисля обаче да фърлим някакъв от обикновените фаерболи, тъй като моят човек може да ги понася. Надявам се. Тук. 16 демидж, няма проблем. Обаче и той ще дойде малко насам. По-бързичко само. Гледайте, знам, че много трябва да... Кой ти да удариш, бе? Ало? Я не се изнавай така. Как ми цапна по магиосника? Трябва да си лут. Пак ли не мога да чаржа никой? Защото съм зад всичките ми хора. Нормално. Айде. Толкова. За че оцеля да му се не види. Така, ама и сега няма да оцеля вече. Добре, пак оцеля. Така. Искаме тия тук да ги приключим обаче първо. И с последните две атаки изпуснах ли, бе?
Добре. Вижте го как ги бие просто. Направо ме кефи е така. Сега, аз това мога да го довърша с някаква магия. Нека да изберем най-подходящата възможна. Ear Piercing Scream. 5d6 damage, може ли? 5d6. Дали ще стигнат обаче за... пробвам. Не стигнах. Добре. Това беше тотално нечестно. Така. Сигурно е Masterwork. Добре. Така, тия брони няма да ги събираме, нито пък щитовете. Как си треснах войничето. Ама те не ни чакат, ами директно влизат в боя, е така. Вместо да ни изчакат, ние да можем да им помогнем по някакъв начин. Сега, искам да се върна назад, защото, ето тук, нагледахме внимателно при кръчмата, обаче няма нищо там. Сега, от тук се качваме към Хал. Значи първо ще дойдем в Half Measure Inn. Дайте да го гледаме наоколо. Така. Мале. 10 диаманта, брат. С брутални скролове, между другото. Тук съм доволен. Направо сейвам. Защото някой лут е рандом. Съответно това като го разкрием може да има други неща. Трябва 10 диаманта ми е много ценно. Защото това в общи линии означава, че мога да си... Обаче... добре, успяхме да го намерим. Ще да кажа, че тук няма да мога да намерим нещо. Много е ценно, защото диамантите ни позволяват да си резеректваме героите. Тоест, Resurrection иска диаманти. То съответно е хубаво да имаме. Това е... Траш. Оръжие. Така. Преди да продължим, нека Реджио да бъде леко хилнат, даже не много леко. Така. Сега кофтито му на него малко стана е, че това оръжие, което му взехме, му прави демидж, когато удря. Той прави много атаки, прави много демидж, обаче си прави на него, което е малко рисковано. И това до някаква степен не ме кефи. В тази кръчма толкова пъти сме се били с всякакви демони. Особено първият път, когато взимахме този замък. The one-eyed tiefling wipes the sweat off his forehead. Don't be scared, lads. We'll get through this. The walls are sturdy here and the reinforcements will come, you'll see. He notices you and freezes, opening and closing his mouth silently like a fish. It's been a while. The tiefling slaps his knee in delight. Commander, the wait is over. I'm not dreaming. I can't believe it. Faye gives you a friendly wave from his perch on the counter. Just like in the good old days. Commander, so good to see you. We had a grand old time at your funeral feast, and we'll have an even better time at your homecoming party. Later, of course, after we fight off this scum. Yeager nods at you, Commander. I'm glad to see you. It's a shame the half measure has suffered so much damage. Не, това няма... Защо па да ни пука за това? Ама нищо, да. It's a shame the half measure has suffered so much damage. Нека видим какво ще ни кажа. The tiefling looks around. You call this damage? It's only a little messy. We'll fight off the demons first, and then we'll renovate this place so it's even better than it was before. Абсолютно. Аз затова не исках да го кажа, защото няма много смисъл. Ние ще го правим. Те такива поражения по сгради и неща лесно се оправят. Обаче лошото е, че няма как да върнем загубените. Макар че в тази игра можем. Всъщност, аз пък ви говоря. Има Resurrection по принцип. I'm already planning to order a new counter. And I guess I'll renovate the ceiling as well, since I'm doing all the rest. Maybe I should change the floor too. This place looks better now than it did in peaceful times. It's more useful at least. That reminds me,
I got you something, a book for you to write all your complaints down in, with a nice black cover and everything. You can scribble down all your criticisms of how useless this place is in there. At least then we won't have to listen to them. But I do have another idea. I could keep a barrel of birch rods under the counter just for you. That's more your kind of entertainment, isn't it, Jaeger? The reckoning is a sacred ritual, not some joke. Time to move. Yes, Commander. Tiefling claps his hands. Fall back, lads. We've got nothing more to do here. Така. One-Night е намерен. Сега да видим тук какво става обаче. Тук има място за арест. Ние обаче сме толкова яки. Интересно, че са ни оставили толкова възможности за арест. Чува се дали на Insane ще ни се налага да ги използваме по-често тези места. Пак може би зависи, нали, от късмета, който имаме при хвърлянето на зарчетата и боя като цяло. Така. Така, и отсам има нещо за събиране. Малко е гадно, че се бавиме, защото ни падат бъфовете, докато аз разхождам из цялата таверна. Но нека да видим какво става. Това няма място, изглежда много Magic Essence. Адското. Винаги е хубаво, като намерим материалки. Сега. Какво ни казаха тук? Трябваше да намерим някакви хора. Аз обаче... Какво е това нещо, Видяхте ли как нещо се тръгна насам като светлинка? Това беше странно. Добре, имаме път нагоре. Имаме път и отсам. Квеста ни е насам, към Хал. Ние какво трябва да направим? Storyteller. Multisafan трябва да го намерим. Той по-скоро не е тук. Selkind трябва да го намерим. Обаче може би и той не е тук. Spinner of Nightmares. Endgame. Не. Кой ни е квеста тук? Trace of Shadows може. Не. И това не е. Имаше едно с много... Strike the Bell of Mercy, Talk to the Storyteller. Само това остава. Добре. Значи тръгваме по стълбите. Let's go. Ако сме достатъчно бързи, тук ще можем да си свършим цялата работа. А сам дали има нещо интересно? Не, ама ние бяхме длъжни да погледнем все пак. Така. Сам не мога да дойда, чувам някакви неща да ръмжат обаче там. Тук... Тук е възможно да има нещо скрито, защото виждам, че беше като тези места, които имаше скрити работи в тях, но в случая няма. Тия сега, нали, няма да загинат тук, най-вероятно ще загинат, защото видяха ни и се втурват в битката. Или? Добре, този път ни нападат лошите. Имаме шанс да ги спасиме, демек. Така. Ние обаче сме флатфутът, те не са, което е лошото. Той има и хейст гадинката. Аз обаче отивам да го спраскам. Така. Аз може би не е лошо да си направя... Я знаете ли какво ще направим? Всъщност... По-скоро трябва да го дебъфна този, защото той прави много демидж. Saving Throw Failed. Перфектно. Даже няма нужда да се притесняваме сега за нещата, които ще прави. Кажи ми, че мога да чарджна. Така. Това ще пропуска. Тук за тях има ли други противници или за момента поне не се вижда да има? Какво мога да им изджаскам сега? Мога да му направя това някакъв фаер.
Предвид, че само едно нещо го удари, бая демидж. Не спраскахме, това ми направи 50. Така, я му размахай всичките всичките неща тук. Аз трябваше да си бъфна това нещо. Aspect of the Folk. Да, за да мога да правим повече демидж. Ама сега сме така, какво да правим? Нищо по-сигурно, че си го бъфнам след това. Така. Сега тука смъкваме атаката на Марлит, защото тя прави много демидж. Обаче тя пък съксид на сейва. Значи аз трябва да отида по-напред сега. За да може на следващия ход да и продължиме проблемите. Ооо. Малко не ги поуцелихме нещо. Добре, аз не искам да си хъба магиите. Затова ще им правя някакъв демидж. Кой на колко кръв е. Трябваше да я направя един блайнд. Така. Нека да се бъфнем. Така. Те даже не се включиха и в боя ли? Тия типове тук, добре. Aspect of the Falcon. Трябваше да си сложим ние. Така, тук има Masterwork Skimter, тия неща. Wand of Greater Invisibility е жестоко нещо, което ще ни свърши изключително добра работа. Така, тук какво имаме сега? Я да видим. Masterwork. Greater Quicken Magic Rod. Нещо, което също ще ни свърши работа. Така. Тук насам. Че вижте, отсам нямало да мога да минем през всички положения. Ама се чуда все пак тук горе дали няма нещо, което мога да си намерим евентуално. В смисъл някакви скрити предмети такива в рабъла. Изчакайте само една секунда, че аларми, неща. Добре, че има пауза, защото до сега щеха да са ни паднали бъфовете. Така. Продължаваме по стълбите, явно нямаме тук. Между другото е много straightforward пътя, нямаше откъде много да се въртиме. Няма на къде да се отиде, единствено следваме пътя и това е. За момента. Това е халма, той седи така в някакъв огънетък. Това не е ли проблем тук? Хал? A familiar red-haired healer brushes some ash from his sleeve and shakes his head as he inspects a pile of charred demon corpses. They were too stubborn to retreat. Their determination could have helped them in life, and instead has only led to their untimely deaths. I regret having to kill them. Who are you again? The man smiles and there's a golden gleam in his hazel eyes. Hela Celiax, a gold dragon. You heeded my advice and spared the young servant of Baphomet instead of killing him. We parted ways, but I promised that we would meet again, and here I am. A gold dragon. I have to say, the spirit of the dragon is still strong within you. News of your heroic deeds have spread far and wide. People call you the hope of Mendev and the hero of the Crusades. Many of them refuse to believe you were dead. They clearly hold you in great esteem. What are you doing here? I debated for a long time whether or not to interfere in Dresden's affairs.
However, the words of the loyal warriors who remained behind to defend the fortress touched my heart. I was persuaded to get involved, and none too soon it seems. Helaseliax gestures toward the demon corpses nearby. Златен дракон, пичове! Шиве дракони! What happened to the cultist, I spared? I heard that he became a healer. I do not know if he still worships Baphomet, but even if he does, I'm certain that he will bring more good into the world than evil. Helaseliax smiles. You should be proud of yourself. You choose to spare him. Thanks to your decision, the world now has another caretaker of the afflicted. Come with me. You can help me drive away the demons. You are not leading a large force against the demons, and that leads me to believe that you do not want to attract attention, and a gold dragon entering the fray is something that attracts a good deal of attention, trust me. Furthermore, Helaseliax regards you intently. I wish to see for myself what you have achieved over the years. I want to observe how the dragon spirit manifests within you. I've got to go. Farewell, Commander. This will be a difficult fight, but if you look within yourself, you will find that your spirit, the spirit of a dragon, cannot be defeated. If you feel the desire to follow Terendolev's example, come and meet me in Dresden after the battle. And if you do not, well, then this will be our last meeting. А добре, а къде е камбаната? Вие знаете ли, че ние намерихме май камбаната? Това тука е The Wardstone. А къде е камбаната? Това е моят въпрос. Това е The Wardstone, не беше камбаната. Камбаната си беше камбана. Тоест аз трябва да я намеря някъде. Дали камбаната стои някъде тук на тия стени или? Не изглежда да стои по стените. Тук също няма камбана. Ето тук имаше един покрив, на който можеше да се качим. Ето тук. Да не би пък камбаната да е тука. Ама не, аз пък не я виждам да е тук камбаната. Но тук сигурно си има неща. Дали да не се върнем да се телепортираме горе, а? Аз всъщност как мога да се телепортирам там горе? Тук отвътре. Примерно. Ма не, това е баракс, бе. Аз видях един друг балкон. Ето тук мога да отидем и има някакъв път. Тук е затворено обаче и ни подсказва, че не е добра идея да ходим за сега натам. Аз къде видях? Ето тук някъде мисля, че ми се видя. Ето тук видях. Ето това нещо. Си помислих, че мога да се качиме тук. Ама сигурно не може, защото по-скоро не изглежда като място, което да има нещо интересно там. Добре. Връщаме се обратно. Значи, драконова душа. Много интересно. Тоест, знаете ли какво? Може би отключихме драконовия път от Mythical пътищата. Всъщност. Сега какъв ни е квест? Трябва да се видим Значи трябва да удариме камбаната и трябва да се видим с Storyteller. Тоест, аз мислях да се върна към това, за да говорим с вече събралите се. Обаче първо ще пробваме да удариме камбаната и другите неща. Така, тук можем да тръгнем наляво и надясно да видим някакви работи. Аз сейвнах ли всъщност? Не съм. Така, Хал, говорихме с него, той си файн. Тук. Златен дракон вика. Не е добра идея да... Уй, Бало Раведжър. Братле. Трябваше да го заобиколям. Да, добре. Сайхот ли нямам, бе? Лошо, добре.
дебъф. Той ще ни направи някакви фаер магии. Аз може би трябва тук да си сложа някакъв фаер резистанс. Така. Ще пробвам да го стъмна. О, добре стана. Много добре стана. Колко магия имам за Energy Immunity? Само една ли да съм види? Тук обаче всички ли обхващам? Да. Добре, аз ще сложим един фаер. Имам още една, която може да ни даде допълнителни резисти. Така. Сега обаче виждаме, че той явно има много AC. Да видим, 45. Тоест аз трябва да спра Deadly Aim, за да мога да го целя. Вие знаете ли какво е? Аз не съм си бъфнал мега якия бъф май. Знаете ли тази работа? Имаше един химн, който седи страшно много време и аз май не съм се възползвал от него. Сега ще видим. Момент. Angelic Halo, Solar Winds, това са ми всичко от халото. Protection-а. Да, аз всъщност не съм го направил този бъф. Добре. Почваме да го целиме този. Малко по-малко. Брат, то не се вижда как му правят демидж, бе. Защо? Най-накрая. Той имал явно допълнителни хелпоинти. Аз даже не мога да го стигна. Ама нищо. Явно ще го стигна на следващия ход. Така. Тук задължително аз мога да му смъкна ацет. Така. След което правим ха-ха-ха, за да продължи тази работа. Но отделно това му прави някакъв демидж, което е супер. Той се оправи, бе! Гадинката. Я да видим на какво е имунен този Бауър. Определено мисля, че ще прави Fire Damage обаче. Имунен на Electricity и Fire точно. Poison. Electricity Fire. Не може да бъде доминиран. Domination и Prone. Обаче аз мога да му смъквам нещата. Ама кой да погледне? Трябваше по-рано да видим. Я чакайте малко, бе. Той не е имунен на колд, така ли? Дес! Той по-спя да сейвне рефлекс. Кофти. Каква магия имаме ние, която мога да направим тук? Мога да направя Energy Drain. Добре. Мога да си сложа Frightful Aspect. Това бъф, между другото, не е лошо да го утилизираме съвсем скоро. Аз съм имал много яки магии с него, бе. Защото така не ги ползвах по-рано. Въпросът е какво да му направя, Тия coils. Mind Affecting Compulsion. Paralyze. Sounds good. Той кой го правеше якия бъф всъщност? Това е масов хил. Май главният ми герой го правеше якия бъф. Destruction. Да пробваме ли ни Constructing Coils да го прецакам този? Защо не направихме?
Сега е време да му щупа главата на това, обаче мисля първо да му правя така. Какво стана? Момент. Какво ни е направил това сега? Profane him every enemy. Ready с минус 2 penalty attack damage rolls. Аха. Друго? Друг проблем имаме ли? Който ни е направил. Само Profane him за 1 минута. Той това не е малко, да, ама въпросът е да не е нещо сложно, което трябва да чистим. Добре. Мисля, че сме окей. Аз мога да ни изчиста с Ward against weakness. All allies gain immunity to fatigue, exhaustion, and second за 10 минути. Ability damage. Ability drain. Аха, добре, това ще го имаме предвид. Мисля, че този Joyful Rapture оправяше проблема. Обаче първо искам да го убия този. А моят човек много демидж му прави, защото прави доста демидж на демони. Освен това го цели да кажем постоянно, съответно е добра идея той да го цапне стабилно. Сега Fire, Electricity и Poison. Значи ни трябва някакъв кол. Това остана супер малко кръв. Аз мога да му направя бон шейк. Да му шейкнем малко болните. Само 24 демидж, слава. Трябва да продължим дебъфовете върху него. Мога демон дали ще го убие. Можа да го убие. Не ми се хъбат магии за това. Това е истината. Той па не му се умира. Айде! Така. Сега. Хилче. Само хилвай по-бързо, човече, че трябва да... Опа. Тук ще дадем обаче един Serious Wounds. Хил. Добре. И един малък. Така. Конко. Не съм забелязал, че съм взели хелт. То супер яка Годин ми фърли меч на плюс 1, бе, брат. Това беше нечестно. Това беше много слабо, защото така. Не съм съгласен с тези неща. Така. Така. Влизаме в замъка. Зато казва, че тук ни предстои трудна битка. Аз съм сейвнал, след като взехме нещата. Ай, ще се бъфим по време на боя. Дайте да видим какво ни чака тук. Какво става? Къде са всички? Къде са лошите? Сам ли ще асалтвам цитаделата? Тук не мога да се качваме сега. Като гледам, добре. Тук дали има нещо? Не виждам нищо. Така. Моят демон, той си ходи напред, ама да не вземе да се сбие без нас само. Глеждам кортярда. За жалост няма нищо обаче. Окей. Айде да ги нападаме тогава, като толкова много знаят.
Сега какво ще се биеме тук в коридорите ли? Не, за момента поне не. Тук ми е някакво притеснено, да ви кажа. Storyteller и Робет. Обаче ние ще... Добре, аз не мисля, че... Може би няма да се биеме с нищо тук. Всъщност... знаете ли какво? Ние не намерихме камбаната, е така. Тя къде трябва да е тази камбана? Аз имам quick save долу, така че ако трябва... Уж гледахме. Аз не си спомням къде стои тази камбана, е така, разбирате ли? А трябва да я удариме, защото ако не я удариме... Да не е тук навънка камбаната. The storyteller turns to you calmly. Long months have passed, Commander, but even while you were away on the other plane, I could hear your brave heart beating. That sound never stopped for a second. Irbet looks at you as if unable to believe what has happened. Commander, you? For a while she stands speechless. Finian laughs. You're a lively one, Grandpa Elf, always finding yourself in the most dangerous spots, and I'm still glad to see you, although you'd be safer tucked up by a fire somewhere. How have things been these past 6 months? The Queen showed us nothing but respect and fair treatment. After she decided to proceed with the crusade, many of us chose to stay with the unit order to protect the Wardstone until your return. It was an easier decision for me than for the others. I had encountered you in the abyss and I knew you were alive, but not everyone believed me. And then yesterday I had a vision. I was leafing through the pages that you had collected for me, and suddenly I saw the future. Not the future clamoring to be told by the page in my hand, but your future, the future of the person who first brought that page to me. In my vision, you returned from the abyss marked by new powers that wound around you like snakes. Your voice made the earth tremble. People and demons dropped to their knees, and Ayomide herself extended you a helping hand. But the only thing you were concerned with was the whereabouts of the banner that Queen Galfrey had taken with her. The storyteller shakes his head. I know what I saw is difficult to believe, but I am in the habit of trusting my visions. So I hurried to the citadel to lay my hands on some of Queen Galfrey's possessions and try to discern where she went and where your banner is now. My story is simpler. Anivia and I both agreed that we should stay here to wait for you. We are supposed to serve the Queen, but our hearts are here. Besides, you are still the commander of the crusade, and I have no right to abandon you, even if there's almost no hope left. Although I must admit that the storyteller's tale about his vision of your imminent return seemed quite vague. I followed him here to make sure he didn't accidentally hurt himself. Irbet smiles happily. I am glad that he proved to be right, and you really have returned. Do you know where the Queen went? It wasn't easy. I see the Queen's future and her past as if looking through shattered glass. Multiple visions came one after another, distorting the picture. The Queen is in mortal danger, at the crossroads of her fate, and her every step may prove fatal. But I did not give up, and fortune smiled upon me. I touched her goblet and learned where she was leading her army. Her Majesty decided to march for his, a bold move, and worthy of a queen who is not accustomed to hiding. This is an utterly anti-scientific method of acquiring information, and that's what it makes it so interesting. I'll have to conduct a series of experiments involving you to establish how you react to various objects, to identify patterns in the amount of information that you receive from them. Storyteller smiles. You have already said that in exactly those words. You even conducted your experiments. You handed me some shards to hold. Once you brought a huge club, and another time you gave me a live hedgehog. And then you said that the experiment was a failure and immediately forgot all about it. Really? Well, if I decided to forget all about it, that must mean I didn't learn anything of interest. I won't remember this time either. Then he winks and looks around. So, what are we talking about? We must hurry and help the Queen. Let's take Dresden back, Commander, and then we march onward. The place sounds familiar. Can you remind me of the details? Oh, the city that hangs over the abyss?
It once was the citadel of legendary rulers, the capital of Sarkoris, but now demons are tearing it apart, making a mockery of its former glory. 2/3 of its magnificent streets and proud towers have collapsed into the world wound, but the city still holds on, just as Sarkoris holds on, defeated but refusing to die. The Queen did the right thing. We've mustered enough strength to try and go on the offensive. For the first time since the First Crusade, even if we don't recapture it now, who knows how many years, we'll have to wait for another opportunity to approach it. To arms, it's time for the final battle for Dresden. The storyteller nods. Yes, your arrival has changed everything. Attacked by 2 armies, we felt like a dilapidated palisade on the verge of being swept away by a giant wave. But with your return, we have become an indestructible wall that will withstand any blow. I was afraid we would not be able to succeed without the banner. We may not have the banner, but we're still here. We live to see you return. You truly are our banner, Commander. To arms. One more thing, the storyteller paused for a while. In the shattered fragments that formed her fate, I can sense your presence, and I am convinced that the Queen could sense it too. No one can say what your next encounter will lead to, but there is one thing I know for certain. Queen Galfrey's fate and yours are tightly intertwined. Perhaps that is what made the Queen write this letter to you. Justin, I don't know where you are now. Are you even still alive? I don't know what to do, but I'm Queen, and I must act accordingly. I don't know why I'm even writing this letter. You are unlikely to ever read it. Forgive me, Galfrey. After I touched her goblet, I saw her hiding in a secret compartment in the wall, and I managed to find it. I do not know what it says, but I can sense the emotions that were tearing the Queen apart while she wrote it. The storyteller pounds for a moment. I think I will be able to tell you about the feelings she was experiencing in that moment. If you wish, you can come to me later, when everything has settled down, and bring this letter with you. We will look into the past of this item together. Добре, обаче някъде изпуснахме камбаната. Oh no, there are too many of them. This is useless, we're done for. Don't fall back, hold the line. Трябваше да удариме камбаната, затова ще се лоднем да видим камбаната. Мога ли да се лоднем в момента? Мога. Така, имаме quick save. Къде обаче да намерим тази камбана? Трябва да джаснем камбаната. Къде е възможно да... Аз мисля, че камбаната трябва да е там, където тръгнахме. Те ни казаха май къде е. Сега ще видя дали имаме информация къде е тази камбана всъщност. Дали ме камбаната. Struck the bell of mercy has long fallen silence. It's time for the commander to strike it and increase life's chance of success. Къде е тази камбана, бе, брат? Хал. Хал си хал. The bell. Насам не може да се дойде, защото път е отрязан. Не така, да. Значи насам няма път. Освен ако не се телепортираме от другата страна на мястото. Къде може да е камбаната обаче? Тук горе? Не е тук горе. Добре, бе. Това не е камбаната. Сигурен съм. Това какво е? Това е Крузейдър. Ще тук тия знамена как изглеждат, все едно може да има камбана тук всъщност, ама няма. А къде е камбаната, бе? Не съм ви. Не може да е тук по улиците. Трябва да е на някакво специфично место, според мен. Няма лойка да е. Това е Уардстоуна. Аз спомням, че това си беше някаква камбана. Не е той обелиск. Така да го кажем. Добре, да я да видим какво става. Дали съм я изтървал някъде тук тази камбана? Или?
Тук горе камбана няма. Тук също няма камбана. The Bell of Mercy. Къде може да е The Bell of Mercy? Не я виждам никъде. И тук горе не я виждам. Не то. Тук има само някакви изгорени неща. Тук няма нищо интересно. Тук не е камбаната. Тук насам няма камбана също. Искам да я удариме, не искам да фейлнеме да ни липсва камбаната. Някакси. Може би е тая част тук. Има логика да е за този балора, който бихме тук. Обаче няма камбана тук. Мога ли да ни телепортираме тук от другата страна сега? Не. Тук не мога да ни телепортирам. Тоест където и да е това нещо, не е тук. Много странно. Тук какво има? Като минаваш оттам, удари камбаната. Това им бяха думите. Сега ние ще се разходим, после се лоднем по по-бързия начин. Я да видим отсам. Тук мога да се телепортирам обаче. Ага. Добре, тук има някаква лойка да е камбаната, може би. Някакво... Добре, ама... Не, тук камбана няма. Тук насам. И тук мога да се телепортирам. Ама няма много смисъл според мен. Не, няма логика да е тук камбаната. Тук направо излязахме от картата в общи линии. Което е страхотно. Не, няма никаква логика. Няма никаква логика. Това нещо. Добре, да отидем при... Къде да знам? Къде е възможно да я изтървам тая камбана? Някъде по пътя сме я изтървали. Камбаната. Тук можеше да се качваме по тия неща, обаче сега в момента едва ли можем да се качваме по тях. The Bell of Mercy. Няма логика да е тук. Аз мисля, че трябва да е на някакво високо место. Обаче... Тук тия неща сме ги взели вече. Да не би пък да имат предвид все пак обелиска. Но тук има някакъв много. Имаме да е Forsake, така. Не, тук нищо не става. Добре, това не е честно. Къде трябва да е тази камбана? Аз мога да дойда насам, така е. Къде отиват тия?
Тук съм почти сигурен, че не би трябвало да мога да се мине, ама окей. Не, мисля, че успяхме съвсем окей да бъгнем играта. Ама нищо, разкриваме си тук града. Да. Адската лудница, ама не е това. Не е Крузейдъра със сигурност. Къде мога да е тази камбана, брат? Искам да я ударим. Защото няма смисъл да я пропуснем. Те ни казаха, че ми е по път. Аз обаче... никаква камбана не видях. Някъде внимателно трябва да го гледаме. Очевидно. Тук само това ми прави впечатление и ми събира вниманието. А не трябва, защото не е това. Тук какво има? Нищо интересно. Тия неща сме ги събирали вече. Тук насам какво става? А ето тук всъщност... да не би пък да е тук горе по стълбите. Ама няма нищо тук. Какво означава да е тук горе по стълбите? Няма лойка. Преди една камбана не мога да намеря 100 години. Това е много тъпо. Аз не мисля, че камбаната трябва да е някъде в началото. Си няма лойка да е тук в началото камбаната. А не знам ли? Че ние единственото място, на което не сме били, е тук. Бата как се тресна. Чакайте сега, този сблъсък има ли смисъл тук? Аз продължавам да не виждам камбана. На всичкото отгоре сега не сме подготвени за този бой, ще трябва да го правим пак. Добре, аз трябва да се бъфна с... що имам два пъти блор тук, Господ знае нещо. Така. Бабал Warrior, Така, отивам при него аз, за да мога да се бием как се трябва. Трябва да убием тия. И мест. Така. Те па ми направиха нещо на коня, бе, брат. Сега Конко ще ми изпраска такъв демидж, че направо не е истина. Какво му стана на коня? И как се маха е въпроса? Infectious Rage. Profane Him. Аз имах една много готина магия. Joyful Rapture. Обаче тя не ни помогна. Той е моят герой, той е в тази мизерия. Добре. Чакайте, така. Това не е хубаво. Сега, трябва да ги унищожим лошите. Това Бауър много ни прецака тук.
аз трябва да му направя някакви брутални неща. Сега спомня, че той нямаше резистанс на това. Какво стана? Това не е хубаво. Така. Prepare yourself. Така. Моля да го нападна сега това. Ау. Така. Сега трябва да хилнеме паладина. Добре. Така. Сега, аз мисля, че имам тук от Shadows. Добре, не от тези. Също ще направим последния Earpiece, не, Кайшал, бе. Какво сега? Ей, той па не му се получи това. Не му се навиди. Добре. Така. Бой. Това не беше хубаво. Сега, аз тук се бия по... Това не направи много damage. Poison Sight, Electricity Fire. Аз нямах някакъв много готин дрейн, бе, да му се навиди след ливинг. Yeah, this. Той па съксидна някакви неща. Нещо той е реджил, сега ще го блъсне, тук ще го приключи. Добре, не го приключи лошо. Този е твърде жив, за да е истина, обаче. Така. Ще попълним това човек. Гретър Кайшалт, имаме още един обаче. За жалост пак не го стъмнахме. За съжаление, той не се предава такъв. Сега обаче ще го приключа за последно. Добрата новина е, че това не ни пречи тук с нищо. Трябваше да изпра. Сега, тук трябва да се хилнем моментално. Така. Добре. Живи сме, така че всичко е наред. Още едно мечле на плюс едно.
Щеше ми се тук да е камбаната. За жалост не е тук. Което е интересно. Което е интересно, защото не знам къде може да е. Ето е камбаната, бабата. Вижте къде е трябвало да се качиме. Аз се бих с тия всичките демони, а можеше да цапна камбаната, е така. Ужас. Нищо ли ги избихме те, докато бяха супер силни. Много съм зле. Окей. Значи така можеше да си спасим реално войниците, by the way. Ама, кой знае. Аз съм изшейкен, еще една минута. Така. Так, какво стана? Още някакви глупости. Това нещо ще изтече, предполагам, скоро. А то при мене даже го няма, е така. Вече. Добре, хубаво. Така. След тук направихме една огромна грешка. Да направим някакви такива странни действия. Обаче аз искам да завършим цялата тази работа. Това е бързия начин, така че скачваме тук. И да. Остана много малко. Лудица. Така, бързичко минаваме през разговорите и мисля, че това ще бъде този епизод. Той пак стана много дълъг. Обаче аз искам да завършим тук тия неща. Подобаващо. С една огромна битка накрая. Тъй като ще бъде тъпо, сега сме се разкарвали тук. А тя е била в самото начало, разбирате ли, така. Това беше само най-тъпото, че в крайна сметка камбаната беше в самото начало. Ама няма кой въобще да й обърне внимание. Е така. Тъй. Тук трябва да си направим един-два хила. Добре. Още един така. Ще се хилнаме два пъти много бързо. Добре. Искам обаче един по-голям хил. Тук. Добре. Така. Тиба да говорим с сторителъра и останалите. Така. Бързичко преминаваме през нещата тук. Ламс. Let's go. Айде да ги биеме сега тия демони, да видим какво ще стане. Същото може би сега няма да има разлика, май камбаната беше само за да си помогна за моята битка тук с демоните. Пък аз не се възползвах, няма нищо. A huge, oily Nelfesni is waiting for you with his arms folded. Here comes the commander, kids. Haha, so commander, do you like what you see? You've arrived just in time to hear your friends screaming for help. They trusted you, and look what's happened to them. Do you actually think you can rescue them? Ha! Well, who do you think you are? You shouldn't have angered our master, mortal. He will take away everything you have, your mind and your flesh included. You belong to him now. Who sent this army here, you beast? We all serve our master Baphomet, Lord of the Labyrinth. He promised us Dresden and your skin as a doormat. The Marilitats with smug grin. You will only get Dresden or Ngofta. The skin is mine and mine only. He will look splendid in my chambers in the ineluctable prison. I'll do what that idiot Minago failed to accomplish. I'll destroy the War Stone as you watch, little commander, and then I'll admire the despair frozen on your face forever. I'll rescue my friends. The Nefelshni bursts into laughter. I'll rescue my friends. And how exactly will you do that, you pathetic Golarian maggot? What
can you do on your own without your army? Yell inspirational speeches? Oh no, I'm so scared. And then all the pathetic defenders of Dresden will be inspired and turn into invincible force. Yes, that's usually how it goes in fairy tales. Do you know what happens next in real life? Your friends will rot in my lord's dungeon and their bones will join the myriad others. Добре, дайте да се бием. Какво се обяснява? We'll wipe your army out and you along with it, but I won't kill everyone. I'll lock you in cage, then start torturing your friends. Once I'm done with them, they'll come and spit in your face. They'll tell you themselves what torment you doomed them to. With a pointed yawn, the merchant remarks casually, "It's time to end this, mortal. He has nothing to surprise us with. You're just a jumped up mortal insect. You're nobody." A legend, mythic path. Yes, I'm mortal. I am the commander of the 5th Crusade. This is my city, my people, my destiny. Let the darkness perish, be gone from my world, demons. I am a gold dragon, my heart is full of compassion, but my spirit is relentless. I will allow those who want to live to go in peace, but those who stay, I will have to destroy. Вижте какво стана тук. Да си продължим ли по Light Mythic Path или да станем дракони? Тук съм много съм, да знам. Златни дракони да стана. Много ми харесва като идея. От друга страна, Light of Heaven, ние си действахме по пътя на светлината до сега. Дали да пробваме драконовия митичен път? Да видим какво ще стане, ако стана дракон. На мен си ми харесва Light Mythic Path. Дали ще можем после да... Я видим какво ще стане с дракония митичен път, защото ми е много интересно. I am a gold dragon, my heart is full of compassion, but my spirit is relentless. I will allow those who want to live to go in peace, but those who stay, I will have to destroy. Power rushes through your body, almost ripping it apart. The wound in your chest bursts open in a spray of bloody droplets. The might bestowed upon you by the abyss in a real war erupts into this world, and you pay for it in purest agony. On a Gotha, who just a moment ago seemed so vast, so powerful, now seems like a slow-witted bully to you. The demons and the Citadel's defenders are all just poor, misled children who see no further than the tip of their own noses. Your heart fills with compassion for them. Soft glow. Вижте какво стара! The soft glow of your scales touches them all, soothing them with its warmth, and they realize there is no need to fight anymore. Battles are pointless. Life, every moment of it, is the greatest miracle. Preserving it and reveling in each new day is what is truly important. Some of the demons hesitate for a few moments and then leave, wondering what they are doing here and why they got into this fight in the first place. But others are just too angry to retreat. You know that they are no match for a gold dragon, and their sad decision has just doomed them. Battle it is then. Златен дракон, бат. Това ще може да го правим и ние в играта. Уоу. Имаме де ли се появи, бе, брат? An incredible silence suddenly descends over the city. It is broken by the solemn sound of fanfares that seems to come from far away, everywhere and nowhere all at once.
All eyes are turned to the huge stained glass window of the city's main cathedral. It begins to glow with a soft light, and in the next breath, a lone figure steps out of the glass into the cobblestones of Dresden. Knight Commander, at last we meet. There is no mistaking her, Ayomede, the goddess who has deigned to descend to the world of mortals. Your companions shield their faces, unable to withstand her radiance. The surviving demons quiver, the townsfolk fall to their knees, but the deity's eyes are on you and you alone. Whoa. Lawful, bend the knee. My goddess, praise be to your name. Rise. I have not come here to receive homage. I suppose you are asking yourself why I am here. Gods must not interfere directly in the affairs of mortals. But what is happening here, in the world wound, is no longer the concern of mortals alone. Whoa. And this is proof. This fortress has witnessed so many horrors and miracles. It makes me wonder how it still stands. For a moment, the goddess diverts her eyes from your face and looks it over Dresden, surveying the chaos caused by the recent battle and the manifestation of your power. I know how much light and hope you have brought to the Crusaders. Your achievements are indisputable. But during all that time, your followers believed that their leader was heaven's chosen. This is a bitter lie. And goodness and justice cannot be based on lies. Тя дойде да каже, че The path you chose to defend Dresden, I cannot accept it. Demons are an evil that have brought immeasurable suffering to this world, and yet you gave them a choice? When they corrupt and destroy, they do not give anyone the benefit of choice. They do not deserve mercy. Your power is great, but it will be no good for Golarion if you continue to let its enemies run free. Я се успокоя. But I did not come here to reproach you, or to bewail the fate of the unfortunate defenders of Dresden. I wish to stop the forces of evil and defend Golarion, both from Daskari's violent rage and from Nocticula's insidiousness. But that is not my only goal. I have come here to restore justice, for justice is the birthright of all. That's why I hail you as a hero who has triumphed over the demons many times. Добре. At the same time, I grieve for you, as for a soul that is caught in a web of demonic deceit and villainy. You're right, but what can I do about it? I have come to help you. Aha. In that moment, when my poor herald was being torn apart by monsters, he found the strength to send me a message about what he had learned in the Abyss. You were in Alushanira, where you spoke with the Lady in Shadow and the Architect of the World Wound. They confessed what they had done to you, but they did not reveal the whole truth. Both you and this unfortunate world will have to pay dearly for the power that they so generously bestowed upon you. Check. Bestowed upon you, but all is not yet lost. That is why I have come. The walls of Dresden shake again, and with a ringing laugh, a black shadow appears before the shining goddess. Nocticula in the flesh. Standing beside her is a real Vorlish who stares at the goddess with ice-cold rage in her eyes. Who here has been taking my name in vain? Ah, it's you, the Inheritor. What's this? Our worst fears have come to pass. The gods are flocking to Golarion. This merry little tinderbox could ignite at any moment, reducing the material plane to dust. The succubus makes Ayomede's title sound like an elegant insult. I did not come here to fight. Oh, really? I didn't realize you were good for anything else.
Forgive me, that was unfair of me. Judging by your successes over the last 100 years, fighting is not your forte. After all, the wound is still there, as far as I know. So why are you here? If you have come to meddle in my affairs, don't expect me simply to stand aside. I'm ready to hear what you want to tell me. Do you hear me, Nocticula? You and your servant are under no obligation to leave. I have come here to shed the light of truth. Let us see if you both can withstand its merciless radiance. I cannot change the flow of mortal history by force. After all, the world wound is their doing, although committed at the behest of the Abyss. But sometimes force is unnecessary, and truthful words are all it takes. That's good. The goddess who was mortal not so long ago is eager to judge us for our sins now. My sin, to be precise. What lies behind your eagerness, proud Iomade? Righteous wrath? Or perhaps fear? Watch out. A simple mortal woman has learned how to grant powers to others. Powers which are beyond the wildest dreams of many imperial lords. This must be stopped, forbidden, taken away immediately. After all, what need will we have for all these arrogant gods once we become their equals? Ariel smiles coldly. Това ли ти е плана, бе? Silence. Ah. It's impolite to interrupt your elders. But you know, Inheritor, she does have a point. What are you going to do now? Break my weapon, which has made so many victories possible, and only because he received that weapon from my profane hands, and the entire affair must therefore be profane also? What real reasons do you have? Save those born of your envy, your capriciousness, and your suspicions? Nocticula's cold gaze makes Ariel press her lips into a thin line. My reasons are quite real, as you well know. That is why you appeared here in such haste, is it not? You have woven a delicate lace of half-truths, Nocticula. From you and your servant, the Knight Commander has learned that he is bound to the world wound, that he is slowly dying because of its influence, and that he is yet capable of closing it. But you withheld a crucial piece of information. You never told him that closing the wound won't save him from death. For this lock will destroy the key to which it is bound. The one who closes the world wound will die along with it. Fury rings in the voice of the goddess. That is true. I tried to tell you back in Illusionera, but I was not allowed to. It is an unavoidable consequence of this process. To stitch two planes together as I have stitched Galarian and the Abyss, the soul of a mortal must be woven with the essence of the Abyss. To undo this seam, the original soul, the key, must be ripped apart. No one could survive such a process. Ariel's voice sounds almost indifferent. She doesn't look at the furious goddess. Her eyes are glued to you. In other words, I'll die if I don't close the wound, and I'll die if I do close it. It is true. Now do you see the perils of accepting a demonic gift? No matter how much power the Abyss gives you, that power will always be tainted by lies and misfortune. This is the justice I promised you. The right to know the whole truth, and not to be a plaything in the hands of abyssal spawn. You hear genuine sorrow in Iomede's voice. Nocticula, were you trying to hide this from me? Trying, you say? I successfully hid the truth from you for as long as I deemed necessary.
Are you expecting me to explain myself? My goal is to close the world wound, not to grant you a happily ever after. The demon smiles and shrugs. What if I reject this power? You will live. You will lose everything that makes life worth living. You will spoil a brilliant endeavor and destroy the lives of thousands of mortals who will be devoured by the legions of demons coming from the abyss. Aside from that, you won't do anything extraordinary at all. What if I'm willing to sacrifice my life if it means closing the world wound? Oh, how noble! For a brief moment, I even felt some regret that we demons are incapable of such lovely things. You see now, Inheritor? My little protege has more nobility in him than you expected. Shame on you. Nocticular wags her slim finger at Yonade. This nobility is exactly why I came here. To help the Knight Commander learn the truth, and to show him that he has been used. Besides, I do not believe that you have been acting for selfless reasons, Lady in Shadow. Honesty and nobility have never counted among your virtues. You own the main source of Nahindrian crystals, and your servant Arilu has learned how to break the laws of the universe with their help. Can it be that the ruler of darkness and mistress of assassins has not conceived a way to use this formidable gift for her own benefit? Accusations, suspicions, all completely hollow, just like your bright-eyed pretty little head. It's a pity you inherited Eridan's sword, but not his sharp mind. I have but one goal now. To stop the armies of that lecherous billy goat and that gluttonous bug from strutting around my domain as if it were their own. I don't give a fig whether it will help mortals or hurt them. If the enemy of your enemy makes you a mutually beneficial proposition, you would have to be a complete idiot to say no. Добре, всички си играят с нас. Goddess, can you help me cleanse my soul of the influence of the abyss? Arilu has planted a piece of the abyss itself in your soul. The only thing that can cleanse the soul of such a taint is that same soul. But I will be near. I will show you how to root out the demonic corruption. Добре. I am not a demon, and I do not offer any simple solutions. You will have to go your own way, no matter where it leads. Добре. Най-накрая, че започваме да разбираме правилата на тази игра. Yes. The power that Nahindrian crystals grant you will bring about nothing but your own demise. The branches of the tree of sin are vast and verdant, but its only fruit is death. You will not be able to save yourself unless you reject everything that has been foisted upon you. Now you know everything. No, we're not quite finished with the revelations yet. Few secrets remain to be revealed, but they will be worth the wait. Ariel's voice rings with surprising, somewhat feral delight. Does this look familiar? Do you remember the similar wound above your own heart? I have given you enough hints. Come on, ask me the question I have been waiting for. With the flick of the witch's wrist, something changes in her, as if a veil has fallen. One so thin that it was almost invisible, but which had clouded your vision nonetheless. Now you can see what was hidden before, a deep open wound above Ariel's heart. The wound pulsates as blood drips from it. Тя има същата рана. Не, тия неща няма да могат да ни помогнат. I received... И обаче имаме аркана паст. Интересно. I received my wound because you, Ariel, implanted the essence of the abyss in my soul when you expanded the world wound. My question is, why do you have a similar wound? Could it be because you used your own soul as a key when you first opened the world wound? That's right. And this means that the world wound actually has two keys. A smile dawns on Ariel's face, approving and triumphant. Значи трябва с нея да затвориме Good question. раната на света. Just imagine. I have wasted so much time chasing the key to the world wound, and the key was right under my nose this whole time.
Rilu, my love. Come over here. Nocticola looks at Ariel with fresh eyes, predatory curiosity written on her face. Тя обаче тръгна. Ariel does not look like someone who has been cornered. Without a trace of fear, she gives you a faint nod, and then makes a barely discernible gesture with her hand, and disappears as if she were never even here. Wait! I said wait! That little bitch. I knew she would betray me sooner or later, И аз but I така си never мислех в expected интерес на such an истината. idiotic stunt. But everything seems to be falling into place quite nicely. You see, you don't have to die after all. Arilu opened the world wound, and Arilu will be the one who closes it, whether she likes it or not. Although, someone will need to catch her first, and this will require certain powers. Nocticola smiles at you sweetly. Yes, Arilu Vorlesh will pay for her crimes with her life. Her flight confirms that our suppositions were correct. But now we know that the world wound can be sealed with her blood. You have no reasons to remain indebted to the Abyss and indulge the Queen of the Succubi. Reject her gift and secure your victory while being the person you were before Arilu Vorlesh corrupted you. Win as a mortal and become a legend among mortals. She's talking rubbish. True, we gave you the power, but it was you who chose how to wield it. It belongs to you, and it will remain yours, so you can do whatever you want with it. But first, you must use it to close the world wound. You aren't going to catch this world's most powerful witch, and a half-demon one at that, with your bare hands, are you? Nocticola нещо е притеснена, че мога да се откажем от тия неща. Before I make my decision, I want to ask Ayomede some questions. Ле, този епизод стана 2 часа машини. Аз не знам. Може би ще го резна на 2, ама пък от друга страна не мисля, ще да го режа на 2. Добре, вариантът е да сложим край на епизода тук и да ги разпитаме в следващия епизод. Точно така мисля обаче да направим. Така че, благодаря ви, че гледахте. Надявам се да ви е било приятно. Този път наистина голям епизод. Съжалявам, че така се получи. Не очаквах да е толкова дълго. Ама наистина не ми се спираше. Обаче сега ще стане прекалено дълго. А тук трябва да вземем сериозно решение. И искам така хем да помислим, хем да починем малко, тъй като 2 часа си е много. И ще видим как ще направим в следващия епизод. Така че да. Това от мен за сега. Желая всичко хубаво и чао!